Здравейте! Вие гледате първи епизод на подкастът на Leeds United в България. Аз се казвам Юлиан Аспарухов и съм член на управителния съвет на Leeds United България, а до мен е Момчил Ганчев, който е и председателят на нашия фен клуб. Това, което ни свързва, разбира се, любовта към нашият любим отбор Leeds United. Момчи, ти си председател от 2024 година на фен клуба на Leeds United. Преди да започнем с повече детайли, искам да те попитам как се случи при теб и как започна всичко, кога стана фен на Leeds ти и какво би казал е това да си фен на този футболен отбор? Първо, здравей, Юли! Здравейте на всички зрители, които ще гледат този първи епизод на нашия подкаст. Аз съм изключително развълнуван, първо да кажа, че правим този първи подкаст в България, посветен на фен-клуба в България, и съм изключително доволен, че сме заедно тук с тебе, точно в този първи епизод. Историята, може би моята история с Leeds United е доста, как да кажа, доста тривиална, може би. В началото на 90-те години Leeds United точно беше отбора, който се промотира от тогавашната втора дивизия в тогавашната първа дивизия. Повечето от зрителите, може би ти си спомняте, че в началото на 90-те достъпът до медийна информация към острова не беше толкова добър, да го наречем, както е сега. В днешно време с социални мрежи и така нататък. Всичко е на една ръка разстояние, докато тогава може би достъпът до футболни резултати и въобще футболна информация идваше може би най-вече чрез печатните медии. А пък съвсем репортажи и видеа, това е... Можеш да забравиш, да. Буквално имаше по секундни репортажи по националните тогава телевизии, които бяха и единствени. Така или иначе, мисля, че може би са били първа и втора програма. Да, Ефир 2 даже първи даваха Висшата лига. Да. Ама това беше доста по-късно. В началото на 90-те години аз, юноша бледен, така да го наречем, тепърва започвах да се интересувам от футбол. Може би току-що беше изминало световното първенство в Италия, ако не се лъжа, и започнах така с интереса си към футбола в световен мащаб, бих го нарекал, извън така махленските игри. И започнах да следя резултати от различни първенства в Европа. Съответно и от Англия, която винаги е била считана за родината на футбола. Започнах да следя първенството на Англия. Направи впечатление, че отбора на Лидс, като ново промотиран отбор, току-що излязъл от долната дивизия, се движеше доста добре в класирането. Беше трети, четвърти. Поправи ме, ако греша, но Leeds United 90-91 година завършват четвърти. Точно така. В Висшата лига като новак, а 91-92 последния сезон на първа дивизия, преди да се преобразува в Висшата лига, реално Leeds United е последния шампион на първа дивизия. Точно така. И от тогава започнах лека по лека да подкрепям отбора. Тази страст започна да се засилва в годините. Съответно минахме през много лъкатушения като фенове на този отбор, за което може би ще говорим и по-късно с тебе. Но в последните 10 години, бих казал, тази страст изключително много се засили в моите емоции, в ежедневието ми. Включително почти цялото ми семейство са фенове на Leeds United, включително съпругата ми, малкият ми син. Така че все още имам борба с дъщеря ми, но може би и това ще се случи в този аспект. Но да, от тогава датира, повече от 30 години вече датира тази любов към Leeds United. И може би идва и от факта, че аз съвсем наскоро имах разговор с един от нашите членове и той ми каза следното: ти вика не си такъв, не си търсач на слава. Не си от тия хора, които стават привърженици на определен отбор в момента, в който той е в пика си, печели титли, печели купи. Просто да, може би станах в такъв силен период на отбора. Ти спомена четвъртото място 91 година, първо място 92 година в голяма конкуренция тогава с вече изгряващия състав на Манчестър Юнайтед. Но
Действително през годините аз не съм загубвал тази емоция, тази любов към отбора, независимо от вече с пиковете и спадовете, което много други привърженици го изпитват. Ние не сме изпитвали чак толкова много пикове през тези години, но все пак шампионска титла, добри игри във Висшата лига, полуфинал за Шампионската лига. Полуфинал и за Купата на УЕФА. Полуфинал за Купата на УЕФА, макар и свързан с така малко негативни истории покрай него, но да, определено успешни игри. В миналото вече имаме членове на фен-клуба, които са били, как да кажа, свидетели на великите отбори на Дон Реви. После великия отбор, в който и Били Бремнер играе и имат финал за Купата на европейските шампиони. За това всичко ще говорим, включително и колко пъти е бил и шампион на лица. Аз това, което искам да ти благодаря, те поздравя всъщност е, че все пак отговорността и задачите пред теб като председател на фен-клуба на Leeds United в България, който, смея да кажа, непрекъснато нараства. И ще цитирам един от нашите най-пламенни фенове на Leeds, Ники, който казва: да бъдеш фен на Leeds е чест и привилегия и аз заставам с всичките мои 40 години за това нещо. Набързо казвам само аз съм във футболните среди, много от хората, които се интересуват от английски футбол, се ме асоциират с фентази футбол и в телевизиите, които предават английски футбол, се явявам често. Фен съм на Лидс от 1997 година, края на менеджерската кариера в Лидс на Джордж Греъм, който избяга в Тотнъм, и след това дойде Дейвид О'Лиари, невероятен менеджер, който успя да запали много хора по света с своя отбор, които тогава ги наричаха бебетата на О'Лиари. Точно така, да. И тогава през неговите 4 или 5 години, не мога да кажа точно, може би някъде по средата, от 1997 до 2001-2002, толкова. Отбора на Лидс не излизаше от топ 5. Игра полуфинал с Валенсия за Шампионската лига. Точно така. Постигнаха се знаменити победи срещу Милан, мачове срещу Барселона. Дори в един момент в група с Милан и Барселона, Leeds United излиза от групата за сметка на Барселона. Точно така. Брилянтно. Абсолютно. Искам да кажа, че също така на всички, които сега ще гледат това видео, да си фен на Leeds е едно от най-предизвикателните неща, най-предизвикателните случки, които съм имал, защото в годините ще говорим и за пътя на Leeds, защото много от вас може би не знаят за историята на този отбор, но толкова много случаи съм имал, в които буквално съм бил на ръба на нервна криза. И въпреки това, както каза и Момчил, много е лесно да си фен на силните на деня, на Ман Сити, на Ман Юнайтед, но е трудно да си фен на отбор като Leeds United. Така, продължаваме с... Извинявай, че ще прекъсна, но да, точно така е. В интерес на истината, Ман Сити не винаги са били там, където са сега. Трябва да го отчетем и това и не трябва, нали, в никакъв случай техните фенове или нарастващата им фен база да се чувства по някакъв начин обидена. Но е нормално в някакъв момент, в който отбора има възход, нали, той да... Познавам и поздравявам фен-клуба на Ман Сити в България, Камен Чолаков, Димитър Янков, те са, и има фенове на Сити, които са фенове още преди този век и преди да дойдат парите в Ман Сити, така че това също е един отбор с традиции. Много хора казват, ама те имат фенове, откакто, нали, дойдоха парите и Гвардиола, но не е така, напротив. Имат си дългогодишни фенове, както и Манчестър Юнайтед, колкото и да са ни ще говорим и за най-големите врагове за Leeds Юнайтед, но мога да кажа, че едни от моите най-близки приятели са фенове на Манчестър Юнайтед. Искам също така да използвам възможността да ги поздравя и да, нали, знам, че и те са в труден период в момента и да продължават да подкрепят техния отбор. В крайна сметка това е, но пък да се върна на Leeds United, чест и привилегия, факт. Нали, абсолютно неоспоримо чест и привилегия. Да, преди да отворим и да ви кажем повече за Leeds, нека да отчетем и датата, деня, в който всъщност записваме този подкаст, 29 март 2024 година. В днешния ден Leeds United оглавява класирането в Championship и до вечера Момчил ще гостува в Диема, където ще анализира заедно с водещите Уотфорд Лийдс. При загубата на Лестър днес, приятели, означава, че Илия Груев и България сме по-близо до още един български футболист в Премиер лигата. Това може да стане до година. Ние ще подкрепяме Лийдс в 8-те мача до края. След загубата днес на Лестър,
наистина отбора на Лийц има страхотен шанс да се завърне там, където му е място. Ще говорим след малко и за традициите и за всичко останало, но в Лийц Юнайтед са играли 3 български футболисти. Един от тях е Радостин Кишишев, който през 2007-2008 в Чемпионшип или в Лига 1. В Лига 1 В мисля, Лига 1 ли беше? Да, Да, в Лига 2007-2008 би трябвало сме в Лига 1. В тези мрачни времена на Лига 1. Менушков, по-малко известния българския Гуеро, който не можа да се развие както искаше, и разбира се Илия Груев, който в момента всеки от вас може да наблюдава. Това е един от любимците на феновете на Лийц напоследък. Показва невероятни игри. Връщаме се обаче към фен-клуба на Лийц в България. Тази година ще направи 5 години. Имаме рожден ден. Да. Нашата малка, млада организация с тепърва обаче нарастваща, за което ще поканим и вас, разбира се. Аз мога да кажа, че за клубът, който е създаден 1919 година, присъствах на 100 годишнината на Лийц и съответно тогава втората година, откакто имаше Лийц Юнайтед България. И там срещнах един от най-качествените, интелигентни, весели, буквално истински прибърженици на английския футбол. Разбира се, горди сме за това, че в България не само българи сме членове на фен-клуба на любимия отбор, но имаме и няколко човека, които живеят в България, но са англичани и се преместили оттам, но страстта и любовта към любимия отбор продължава. Така, давам думата сега на Момчил, който да може да каже всъщност какво представлява фен-клуба, какво ще празнуваме в Пловдив, защото искаме да съберем всички наши приятели и членове от цяла България, а не в София, а в Пловдив. И аз след това ще дам информация какво включва самото членство в клуба. Да, ти самият отбеляза 5 години, откакто е създаден официалният и регистриран официалният фен-клуб на Лийц Юнайтед в България. Единствен такъв, държа да отбележа. Един малък юбилей, 5 годишен, въпреки че феновете на Лийц Юнайтед в България така се събират и споделят радостите и болките в така, двубоите на Лийц и в незгодите и успехите на Лийц доста по-отдавна. Аз лично разбрах съвсем случайно за съществуването на този фен-клуб през 2019 година, може би. Но тогава се опитвам да бъда на повечето сбирки, които се организират за гледане на матчове. И така, да не се връщаме толкова назад във времето. COVID-19, нали, тази болна тема малко внесе смут в развитието на фен-клуба, но надявам се, че тези неща са зад гърба ни. Действително сега предстои празник, който ти самият отбеляза, ще се състои в Пловдив на 27 април. Мястото ще бъде най-вероятно Каса де Куба. И оттам нататък вече какво ще включва самото събиране. Най-вече целта ни е да се съберем всички заедно, да се запознаем тези, които не сме се виждали, да съберем възможно най-много хора от цяла България. Нали, затова го организираме горе-долу така и по средата на страната, да може повече хора да пътуват, пък по-малко в крайна сметка. Да се съберем, евентуално ако колегите от медийните групи на Sky Sports не преместят матча с Queen's Park Rangers, да наблюдаваме, т.е. да гледаме матча с Queen's Park Rangers, да си поговорим за английски футбол, да обсъдим, дай Боже, как бихме се справили до година във Висшата лига, да обсъдим всичко, което е свързано, може би и с Илия Груев, дай Боже, нали, той да има някакво време все пак да отдели и за нас, може би да запише някакво кратко видео. Нали, мисля, че те не са мои колеги, но хората от Нова телевизия, които наскоро излъчиха интервю с него, са го така информирали, че има добър и така сплотен колектив в България, който подкрепя Лийц Юнайтед. Самият той сподели, че се надява следващата година логично да играе на ниво Висша лига. Така че да, може би другото, което мога да кажа относно това как всеки един би могъл да стане член на фен-клуба на Лийц Юнайтед в България, може да се свърже с мене, с тебе.
в социалните мрежи. Имаме Facebook страница Leeds United Official Supporters Club България. Там също може да се свържете с нас. Членския внос до 1 август ще бъде 60 лева за нови членове и 50 лева за съществуващи вече такива. След 1 август членския внос ще се промени на 70 лева за нови членове, така че очакваме всички, които искат да усетят от тая магия Leeds United. Може би те първа навлизат в тези тъмни дебри, бих казал, и може би така искат да усетят от това какво е да си фен на Leeds United, тази емоция. Са добре дошли, нашите врати ще бъдат винаги отворени за тях. Ще кажа някои думи и аз. Болезнено е да си фен на Лиц, но понякога е ужасно възнаграждаващо и приятно усещане, защото имаме си начин, по който постигаме победите. Това е трудния начин, това е начина на Leeds United. Сега, връщам се към Пловдив. 27 април, целодневно събитие. Разбира се, това, което Момчил пропусна да каже, ще има бира, ще има музика. Аз мислех да я забраним. Шегувам се. Ще празнуваме, надявам се, влизане в Висшата лига след победата срещу Куинс Парк и се надявам да се съберем рекорден брой хора за това, което всъщност прави Илия Груев и прави отбора на Лийдс, защото в момента това, което има Лийдс Юнайтед е, забележете, най-младия стартов състав в целия чемпионшип. Да. Най-младия стартов състав на средно на всички играчи, които са стартирали от началото на сезона. Политиката в последните години на Лийдс беше да се привличат млади футболисти, млади таланти, чрез скаутското звено в Лийдс, което беше ръководено няколко години от Виктор Орта, който вече не е част от клуба, но в момента виждаме и в сегашната ситуация се берат плодовете на труда чрез играчи като Съмървил, като Вилиньонто, италиански национал. Имаме играчи от школата Лийдс, отбор, който е известен винаги с играчите си, които излизат от школата на клуба. Ще спомена само Калвин Филипс, преди това Дейвид Бати, Арчи Грей също така. В отбора има и други играчи, които след напускането си на Лийдс се връщат, тип Сам Байрам. Така че много... Гари Кели. Има много неща, за които да говорим, но в Пловдив всеки един от вас, който се чуди, тази група хора, фенове на Лийдс, дали ще се чувствам добре там, заповядайте, прекарайте някой час с нас и вие сами ще усетите атмосферата, това за вас ли не е за вас. Аз ви гарантирам, че всеки един от нас ще ви третира с респект, уважение и разбира се, ще имате възможност да се потопите, както и Момчил каза, в тази магия. Членството свързвате с официалната страница, която Момчил каза, с него, с мен. Получавате на първо място пластика, която е с вашия уникален номер, затова че сте част от фен-клуба на Лийдс. Индивидуална значка, която всяка година ще е различна, метална, която може да си оставите за спомен. Ще имате достъп до чат канала с всички хора, които са част от фен-клуба на Лийдс. Имаме си частна група, в която може да си комуникираме помежду си по всяко време, особено забавна и жива е групата по време на матч. Да. И също с възможност да посещавате сбирките за почти всеки един двубой, въпреки че все още сме малка група фенове, на почти всеки матч, както и тази вечер ще има такава сбирка, да гледаме мачовете заедно, да се позабавляваме, да изпием по няколко бири и да вдигнем градуса на настроението. Така че това е относно фен-клуба. Очакваме всички, които имате интерес към това нещо, заповядайте и се поинтересувайте какво може да донесе вашето членство. Членството е годишно от 1 август до 1 август. В момента набираме членове за новия сезон, така че възползвайте се до 1 август и станете част от фен-клуба. Аз искам само да допълня, че в следващите дни ще обявим, понеже сега обявяваме събитието в Пловдив, в следващите дни ще го обявим в официалната ни страница във Facebook, така че ще има евент създаден за това и всички, които имат желание да се присъединят, ще могат да гласуват съответно дали ще присъстват или няма да присъстват. Хубаво е все пак да можем да резервираме и достатъчно на брой места в локацията, която сме избрали, където управителя, между другото, е също голям фен на Лийци. Ни приюти преди 2 години. Отново имахме там национална сбирка на фен клуба.
А, гледахме матча срещу Брайтън тогава, ако правилно си спомням, в който, нали така, това беше... Те Брайтън винаги ни бият. Да, само че в този конкретен матч 0-0 Паскал Стройки изравни в 96-та минута, ако не се лъжа. Това беше една много ценна точка, която пък ни помогна тогава за оцеляването във Висшата лига. Добре, надявам се повече да не ни трябват точки за оцеляване на Висшата лига, а напротив, да ни трябват победи и успехи, които отбора на Лийц ще успее да направи и с наша помощ и помощ на феновете, разбира се. Сега, превключваме много бързо, понеже няма да имаме часове излъчване и часове подкаст, ще бъдем направо към темите за по-конкретно, за да ни представихме ви фен-клуба, представих ви председателя на фен-клуба, казахме вече, че имаме страхотна група хора, с които се запознах. Няма къде друго да се запознаете с тези хора, освен в тази общност и вие да принадлежите към тази общност. Сега, говорим си за сегашния сезон. Случи се нещо невероятно. Аз направо съм като ударен от гръм, както ми виждате и ми личи. Давам и задавам въпрос към Момчил. Как е възможно на нова година, на 31 декември, да изоставаш 17 точки от лидера, който тогава Лестър изглеждаше с 3 класи над всеки един отбор. Лестър имаше 72 точки, Лийц имаше 55. Дали не бяха и по-малко даже? Да, 17 точки разлика. В момента, как си говорим с теб, днешната дата 29 март, Лийц Юнайтед е първи с равен брой мачове с Лестър след днешната загуба и оставащи по 8 мача и за двата отбора, като Ипсуич също дебне и след около час или половин час ще започне двубоя на Ипсуич като гост на Блекбърн, който и ти ще имаш възможност всъщност да анализираш част от него в студиото на Диема. Така, какво се промени в играта, нали, спрямо първия полусезон според теб и как така, аз не си спомням във Висшата лига пък съвсем, но в Чемпионшип не си спомням някой отбор да е, даже Лийц беше четвърти тогава, той беше така. и втори. Не беше Ако втори, можеш да ми кажеш всъщност твоето мнение, как ти видя тези 14 мача, 14 победи? Или 13 мача, 12 победи? 13 мача, може би 12 победи или 14 мача, 13 победи. Говорим само за първенството. Да, само за първенството. Един равен мач срещу Хъдърсфилд, който ни така прекъсна и не ни даде възможността да имаме уникалната серия от 10 поредни победи. Защото ти беше гост в Диемата и щупи серията. Да, може би аз щупих серията, надявам се тази вечер да щупя кръка. Ще щупиш кръка, защото извинявай, че те прекъсвам, но точно преди Нова година аз имах възможността отново да гостувам в студиото на Диема за матча срещу Уест Бромич, който Лийц загуби с 1-0. Доста злощастно бих казал. Скандална доспана отсъдиха тогава. Както и много други пъти в Чемпионшип. Може би днес в матча на Лестър имаш такива, но не ни е темата Лестър. Така или иначе. Но от тогава насам какво се промени? Може би излизането на Паскал Стройк от състава поради контузия към този момент принуди Даниел Фарке да експериментира с това да върне Итан Ампаду като централен защитник, да постави Илия Груев в центъра на терена, да си партнира с Глен Камара. Арчи Грей така или иначе в доста от мачовете вече беше тестван като десен бек. Така че може би това нещо, тази ротация, която се получи към онзи момент, беше, как да кажа, определяща за това състава да заздрави защитата. Защото мисля, че ние имаме един допуснат гол от игра, нали, не от статично положение. Един допуснат гол от началото на 24-та година от игра. Впечатляващо? Това е абсолютно впечатляващо. Отделно серията беше абсолютно впечатляваща. В същото време пък Лестър, Ипсуич и Саутхемптън съответно. Саутхемптън също имаха около 24-5 мача без загуба, но в един момент и те почнаха да се пропукват. Така че логично и те ни помогнаха. Аз обаче защо цитирах гостуването си в Диема тогава, защото в ефир аз самият казах, че не виждам кой би могъл да измести Лестър от първото място, при положение, че те
към този момент бяха може би 15 точки напред, а след нова година бяха вече 17. Абсолютно. Срив. Това беше и последната загуба на Лийдс реално. Срещу Престън и Уест Бромич преди 26 и 29 декември. Загуби, Две поредни загуби имаше тогава. И двете не бих казал, че бяха особено заслужени, но пък бяха отрезвяващи. Нали, което беше важно. Добре, ти каза Илия Груев, отивам към него първо да кажа на всички, които не знаят тази информация за него. Той е един от най-обещаващите млади футболисти, които има България. Беше привлечен от Вердер Бремен преди сезона за сумата от 6 милиона евро. Говори се вече, че тази цена е по 5 минимум. Защо? Първо, той е едно много скромно, възпитано, интелигентно момче. Наистина професионалист, изглежда отдалеч. Ние влязахме в контакт с него за 5 годишнината на Лийдс Юнайтед. Обещавам той да запише специално послание за фен-клуба в България. Дори лятото, когато си дойде тук, ще имаме възможност да се срещнем с него по някакъв начин. Това допълнително, разбира се, ще го обявим. Сега не мога да дам повече детайли, но освен неговите качества, едно доста така тихо момче, което говори на терена обаче и се превърна в любимец на феновете на Лийдс. Защо? Защо е любимец на феновете на Лийдс? Заради своята борбеност, заради точните шпагати, които прави. Феновете на Лийдс имат афинитет за това да харесват зрелищните влизания и подобни ситуации, които Илия създава на терена. И той е един от най-постоянните играчи на Лийдс този сезон. Така че това, което ти каза, просто исках една добавка да направя с българската следа. Да. Аз лично се чувствам много горд за това, че българин е причината за възхода на моя любим отбор. Да, на практика на него му отне време да пробие в този първи състав. Преди да успее да се наложи, имаше така епизодични участия за по няколко минути. Едно участие в голяма част от матча с Стоук Сити като гост, който беше един от загубените матчове, за съжаление, може би първият му матч като титуляр. Но пък хубавото е, че той самият отбеляза борбеност, интелигентност на терена, точност и в шпагатите, и в подаванията. Моля те, кажи само рекорда, който щупи той с точност на подаването, от колко години е, с 97,8% точни пасове. Имаше един матч, който беше сбъркал 3 паса от 70. Да, от колко години наистина не мога да цитирам точно. От 2013-2014 мисля, че... Може би е и по-стар. 2007-2008 ли беше? Може би е по-стар, но това не е толкова важно. Важното е, че той не се главозамая от това нещо. Нали, в първите матчове се появиха веднага тези статистики за него. Даниел Фарке излезе и говори в една от пресконференциите си, отдели доста време да говори какво той влага от себе си в тренировките. Че идва първи, тръгва си последен. Усилията, които полага. Въобще говореше за него като професионалист от висока класа. Така че явно това трудолюбие, което той влага, му се отплаща и това, което исках да кажа, не се главозамая от точно тези потресаващи статистики. Точно българската черта, която имаме... Която не веднъж сме виждали. Точно много така. играчи, няма да цитираме имена. Да, но пък си личи, че по някакъв начин е израснал извън България, което не е точно за хвалене и нали, за да го отбележим като нещо добро, но той наистина е такъв. Немски възпитаник, ако мога така да се изразя, защото от 15 годишна възраст живее и тренира в Германия. 8 години прекара в Вердер Бремен. В интервюто, което даде наскоро за Нова телевизия, говори доста, че използва възможностите, които има да се прибира до Германия, да се среща там с приятелите си. Явно все още има, така да се каже, носталгия по немската част от живота си, но пък е хубавото, че се адаптира добре в английския. Абсолютно. И той извади по-добър английски в първите му интервюта, които гледах от местните там в Лийдс, които са в Йоркшир. Невероятно умение. Така че поздравяваме го от Лийдс Юнайтед България, нашия фен-клуб, специално Илия Груев. Надявам се да стигне и до него това видео и му пожелаваме да бъде здрав, все така мотивиран и все толкова полезен и надяваме се да се превърне в
големия любимец на феновете на Лийдс в Англия, защото тук вече отдавна е любимец за нас. Да. Така, остават 8 мача до края на сезона. Лошата новина за нас е, че Илия Груев получи лека контузия в мача България-Азербайджан. Да. Говори се, че до вечера ще играе. Предстои да видим. Стискаме палци и се надяваме да видим още от същото до вечера. Серията на Лийдс да продължи без загуба, с сухите мрежи и вече да има 3 точки преднина. Дори с матч повече, но головата разлика все още да е по-добра за Лийдс и това да ни помогне по пътя за висшата лига. И сега ще отправя едно предизвикателство, ако успеем да направим фен-клуб с повече от 150 членове в България, което ще бъде умножено по няколко от сегашния ни брой. Няма да казвам, разбира се, колко сме, но пък качеството е огромно. Ще направя постъпки да направим групово пътуване и да гледаме матч на стадиона на Лийдс, който за тези от вас, които не знаят, се казва Еланд Роуд. Той е 14-я по големина стадион в Англия с капацитет малко под 40 000 зрители. Сега след малко ще навлезем и в темата за историята на Лийдс, защото тя е много интересна. Разбира се, в следващите епизоди на подкаста ще влезем в детайли. Сега само ще загатнем за тези от вас, които не знаят, но пък искат да разберат повече за тази история. Аз самия съм посещавал мачове на Лийдс в Англия, посещавал съм мачове на Лийдс в България. Аз също. Срещу Спартак Москва. Точно така, но не сме се познавали. Да. И сме изглеждали много по-различно тогава. Това беше 99-та? 99-та, мисля, че или 2000-та година, ако не се лъжа. Но като стане въпрос за историята, след малко напомни ми да споделя една интересна история от последните дни, която имам. Да. Свързана е с фен-клуба и с някои от феновете в членове на фен-клуба, но да. Да, направо давай с тази история, влизаме с нея и после продължаваме с създаването на Еланд Роуд. Какво прави Лийдс специален, кой е най-легендарният менеджер и какви са отличията на футболния клуб до този момент? Добре, първо с историята. Тогава, понеже ти спомена, т.е. каза, гледали сме матч на Лийдс Юнайтед в България на стадион Георги Аспарухов. Беше този матч срещу Спартак Москва и не сме се познавали действително тогава с тебе. Не беше ли Васил Левски? Не, на Георги Аспарухов беше, но друго исках да споделя. Тук преди няколко дни попаднах на едни мои, мога да ги нарека архиви, от времената на аналоговите социални мрежи, иначе казано хартиените писма. Да. И в началото на 90-те и може би до средата на 90-те, преди да изобщо стане интернет бума, въобще да се появят имейлите и така нататък, си разменяхме писма хартияни с различни хора, които се интересуваха от футбол от различни краища на страната. Тогава всеки, който получише нещо от дали острова, дали някой друг голям европейски или не толкова голям европейски клуб, беше цяло събитие. И понеже аз намерих едни писма, които аз съм разменял с хора от това време, се оказа, че съм разменял писма с хора от нашия фен-клуб. Нали, може би мога да им... Надявам се, че няма да се разсърдят, ако им спомена имената. Разбира се, че няма. Стефан Кателиев и Ники Михайлов. И бях супер изненадан колко малък е света и след колко години, може би това са вече почти 30 години, намирам нещо такова. Нали, някой ден надявам се тия хора да ги видя на живо и да можем тия писма да си ги прочетем на живо и да живеем отново тия детски, може би тогава емоции. Познавам част от тях и ти захвана много хубава тема. Нека да поздравим и доайена на феновете на Лийдс в България, Валентин Иванов. Да. Също така и Ники, който дори неговите социални мрежи е Ники Лийдс. Той самия е известен. Той също е един от най-запалените фенове. Ти каза Николай Михайлов, Стефан Кателиев, аз ще добавя Пламен Рангелов, Симеон Славеев, имаме Калин Йорданов, Явор Михайлов. Не искам никой, който не споменаваме, да се чувства ощетен, защото аз ценя абсолютно всеки един човек, който е фен на Лийдс в България. И всички знаем какви емоции си изпитваме помежду си, така че просто не искам наистина никой да се почувства ощетен, обиден за това, че не сме го споменали като име. Обещаваме
да излезем с един списък от 150 имена, дай Боже, август месец, когато наберем толкова членове и да в Висшата лига да цитираме всеки един поименно. Но благодарности и за Петър Тодоров, който преди време създава форума, точно така, нали, с който успя да свърже толкова много фенове, така че благодарности и към Петър. Между другото, извинявай, да, че те прекъсвам, но Валю Иванов и Пламен, и Ники, и може би още няколко човека, за които не съм сигурен, че са участвали в това, но фен клуба на Leeds United има паметна плоча на Бремнер Скуер, ако не се лъжа, или Centenary Square, може би бъркам. Да, това е една от частите на стадиона, където всеки може да постави плочка с имена на дали собствени на човека или на фен-клуба, така че българския фен-клуб има такава паметна плочка на този площад и ние сме увековечени там благодарение на тия хора и усилията на тия хора. Абсолютно. Пламен ще разкаже или Валю в следващите епизоди на следващите епизоди, да, ние имахме огромното желание Валю да бъде с нас тук. Сега той беше възпрепятстван, но пък вярвам, че след като изгледа първия епизод, ще се почувства длъжен да го направи. Казвам директно, бате Валю, няма ти оставим избор, така че ще идваш в нашия подкаст, ще споделиш твоя наистина богат опит. Да. Така, продължаваме иска ми се да кажем няколко думи за това как стартира клуба. Всъщност, ние, това, което си говорихме с теб преди да започнем, беше първо да кажем за фен клуба, какво предстои за българския, да поканим повече хора да се присъединят към нашата организация. От теб искам само една скоба, понеже напоследък ти пости някои събития като председател на фен клуба. Фен клуба на Leeds United е част от новото сдружение на... Точно така. На феновете на английските клубове в България. Което се казва Албион. Накратко Албион, да. Разкажи с 3 изречения, буквално повече за това сдружение. Това е сдружение, което първо целта му е да обедини всички фенове на английския футбол в България. Независимо дали са фенове на Манчестър Юнайтед, Манчестър Сити, Нюкасъл, Лутън, Съндърланд, Саутхемптън, Leeds United е един от учредителите. Аз като член на това сдружение съм части от управителния съвет на това сдружение. Целта е да се популяризира английската игра в България, да се подкрепят различни благородни каузи, благотворителни каузи. Предстои един футболен турнир, организиран от фен-клуба на Манчестър Сити на 22 юни. Благотворителен, да кажем? Благотворителен, абсолютно, който има патрон, обаче, моля за извинение, не съм подготвен, едно детенце, което страда от рядка болест, така че всички средства, които бъдат събрани от този турнир, ще се дарят за лечението на това дете. 22 юни е датата на турнира. Фен-клуба на Leeds United ще участва със собствен отбор в него. И имаше действително вече няколко събития, организирани от сдружението. Първото беше с Бончо Генчев. Първият българин играл във Висшата лига. Първият българин играл във Висшата лига. Изключително интересно събитие. Ако някой не е успял да го посети, има го качено в страницата на сдружението в Фейсбук, така че препоръчвам с две ръце на всички да изгледат. Това е един човек, който за мен е история. Аз, честно казано, се почувствах по-ласкан, че имах възможността да се ръкувам с него. Човек, който е участвал на световното първенство в 94-та година. Легенда? Абсолютна легенда. Много интересни истории разказа там. Второто събитие беше с Боби Борисов в качеството му на водещ футболен анализатор на Лигата на водещ на Лигата на джентълмените и един от, бих казал, най-опитните анализатори в каналите на Диема. Така че и не само в каналите на Диема, всъщност в цяла България, може би. Така че да, това е относно сдружението. Между другото, не е задължително да сте председатели или членове на някой фен-клуб, за да се присъедините към тези събития. Така че всеки един е добре дошъл. Имаме фейсбук страница отново, Албион се казва, на кирилица изписано.
Така че всеки един може да следи за бъдещи събития, които ще се организират. Надявам се, че ще можем да организираме още едно събитие преди старта на летния период. Супер. А това, което искам да направя, да благодаря на теб, на хора като Методи Ангелов от фен-клуба на Нюкасъл, И на като Георги Стоянов от да. фен-клуба на Арсенал, като Камен Чолаков от фен-клуба на Ман Сити. Съжалявам, ако пропускам. Станислав Иванов от фен-клуба на Арсенал, Емил Камарашев от фен-клуба на Ливърпул. Благодарим ви, хора, за това, че... Може би ще изпусна някой. Влади Иванов от фен-клуба на Челси. Да, Влади Ангелов от Нюкасъл също е ден. Така че, ако пропуснем някой, просто искаме да благодарим всички вас, които дават от свободното си време и ресурси, за да популяризирате. А това изисква много енергия и много усилия. Но пък си заслужава, защото тази общност е една от най-качествените, най-интелигентните, сред които някога съм попадал, и призовавам всеки един от вас, който има интерес, може да посети и да стане част от тази общност. А как се е формирала тази общност? Благодарение на великата английска игра. И нали, съвсем логично се насочваме и към историята. Ние искаме да кажем на вас, бъдещи фенове на Лийдс или просто неутрални фенове, но фенове на английския футбол, по някакъв начин това е запалило някаква искра, която гори в мен, при Момчил също така. И ще разкажем за няколко минутки, само ще загатнем за историята на Лийдс, която буквално ще разпънем в следващите подкасти по периоди. Разделили сме си, защото тя е богата. Да, Лийдс не е един от най-старите клубове в Англия, но пък е традиционен клуб. Ще говорим след малко и кои са най-големите врагове на Лийдс Юнайтед, защото когато ти си голям, абсолютно винаги няма как да нямаш и врагове, които също са големи отбори. Така, преди да започнем обаче с историята на Лийдс Юнайтед и части от нея, разбира се, защото не може да обхванем цялата, Leeds United Official Supporters. Как беше страницата във Facebook? Leeds United Official Supporters Club България. Така. Ако го напишете това нещо в търсачката, или само Leeds United България, ако напишете в Facebook, веднага ще успеете да ни намерите. Последвайте нашата страница. Публикуваме доста често напоследък. Има раздвижване, има и какво да публикуваме, защото нашия любим отбор не спира да ни радва. И сега, как се е стигнало до тук, че ние да сме фенове на Лийдс и да се радваме? Не винаги сме били Leeds United. Leeds United е наследник на футболния отбор Leeds City, който започва да играе на Еланд Роуд. 1897 година е отворен стадиона на Лийдс с същото име, Еланд Роуд. Т.е. това е стадион, разбира се, претърпял много реконструкции, но по един или друг начин няма да се спирам широко, както казах, Leeds City изчезва от картата. И през 1919 година, на 17 октомври, е формиран Leeds United. Така, започва в началото, все пак тогава е и период, който е много противоречив, между световни войни, общо взето тежка ситуация, икономическа криза и така нататък. Общо взето отбора до Втората световна война, Лакатуши, втора дивизия, първа дивизия, няма кой знае какви успехи. Може би единственият успех е, че е приет за член на футболната лига тогава. Да, приет е за член на футболната лига. Самия Еланд Роуд се намира в едно предградие на Лийдс. Лийдс е един от най-големите градове в Англия. Петия по големина град в Англия и намира се в Йоркшир, което е една от основните историческа област в Англия, която всъщност е и от големите области. Намира се в северната част на острова. И самия стадион, както казах, е в Бийстън. Това е едно преградие на Leeds United. Капацитета на стадиона е малко под 40 000 зрители. Е в топ 15 в Англия. Добрата новина е, че има планове за реконструкция и стадиона да побира над 50 000 фенове. Отварям една скоба тук, за тези от вас, които не знаят. Атмосферата на мачовете на Leeds е една от най-свирепите в Англия буквално. И ще цитирам сър Алекс Фъргюсън на един от мачовете, в които е бил менеджер на Man United при гостуване на Лийдс. Това, което той казва, е, че това е едно от най-неприятните места за гостуване, на които някога е бил, заради шума, звука и въобще цялостната атмосфера, която феновете на Лийдс създават. Да, и феновете на Лийдс са изключително емоционални. Това е на практика мисля, че най-големия град в
Англия, който е само с един отбор. One Man City е точно така. One Man City. Точно. One Team City. One Team City, да. Да, няма значение. Но да, изключително емоционални са феновете на Лийдс. Може да направим препратка към скорошния матч С Лестър? срещу Лестър. Да, аз тук малко може би мога да се оплача. Съпругата ми искаше да отидем на този матч. Аз отказах. Виновен съм, въпреки че до 80-та минута може би не съжалявах, че не отидохме до стадиона, обаче вече след това определено съжалявах. Имаше видеа в социалните мрежи как един фен излиза от дома си, забравя си телефона или нещо от сорта, връща се до вкъщи и записва, а той се намира на 4 км от стадиона. И записва шума от стадиона. И се чува много ясно как звучи химна на Leeds Marching On Together. И просто е уникална атмосферата. Аз съм имал също възможността да бъда там. Абсолютно, когато стартира Marching On Together в началото на преди двубоя, преди началото на второто полувреме, настръхваш. Буквално настръхваш. И феновете подкрепят отбора. Гледали сме какви ли не мачове, но пример мога да дам с така фрапиращата загуба от Манчестър Сити с 7-0. Феновете на Лийдс не напуснаха и не спряха да подкрепят отбора до последния. Аз съм гледал и по-тежки загуби от тази. Не с такъв резултат, но като съперник и така нататък. Но няма да се впускаме. Натам съпоставям. В следващите епизоди може да разкажем повече истории. Ще разкажем, да. Съпоставям атмосферата на мачовете на Лийдс, домакинските, с тази на Нюкасъл и на Ливърпул и със сигурност е в топ атмосферите на стадионите в Англия. Като за тези от вас, които не знаят, а сега си казват този пък какви говори, ами не, точно така. Лийдс е един от гигантите в английския футбол. И това се постига след редица обстоятелства. Лийдс си спечелва мястото да е там. Никой не му го дава даром. Тръгнахме да казваме, че по време на първия период на Лийдс е сравнително неуспешен, непрекъсната смяна на менеджери, не толкова добри футболисти. До Втората световна война буквално не се случва почти нищо. Отбора няма отличия, но пък става все по-голям и по-голям, защото и населението нараства и след войните ситуацията икономическата се подобрява в Англия. Логично. И се стига до 1961 година, която е емблематична и там се променя историята на Лийдс. Тогава в края на своята футболна кариера футболистът Дон Реви отива при президента на Лийдс и му казва: аз ще ставам менеджер на Борнемут. Това е друг английски футболен отбор, от юга обаче, най-южната част. И иска препоръка от президента на Лийдс, за да стане менеджер на Борнемут. Обаче тогава, с оглед на липсата на отличие в Лийдс, президента на Лийдс, не мога да го назова в момента точно кой е, но аз също. Направо след 4 дни Дон Реви си става менеджер на Лийдс. Останалото е история. Какво се случва между 60-та и 75-та година, 62-та хайде, това са най-успешните години в историята на Лийдс. Това, което Дон Реви прави, е той променя изцяло облика и тактиката на Лийдс. Разчита на млади футболисти от школата на Лийдс. Появяват се легендарни футболисти, които до ден днешен са легенди на Лийдс. Ще изброя няколко от тях. Питър Лоримър, Норман Хънтър, Били Бреннър, Джони Джайлс и редица други футболисти, които Еди Грей също. Да. Така че ще говорим за всеки един от тях в следващите епизоди на нашия подкаст. Приятели, наистина историята на Лийдс е доста богата, но какво се случва тогава? Дон Реви сменя стила и начина, по който Лийдс играе, дори започват да ни наричат мръсния Лийдс Юнайтед. И за тези от вас сега, които не знаят, има един филм, който може да гледате във всяка една библиотека на телевизиите или да си го наемете, да си го купите, ако щете. Има го и откази от него и в YouTube и така нататък. Това е Проклетите Юнайтед, се казва филма, и Проклетите Юнайтед е точно за Лийдс Юнайтед става въпрос. Точно в момента, в който Дон Реви спира да бъде менеджер на Лийдс и на него място идва Брайан Клъв. Но нека това да си го видите сами, този филм, да не ви създавам нагласа. Филмът е един от най-добрите футболни, които съм гледал. Абстрахирам се от това, че с момче сме фенове на Лийдс.
Но наистина проклетите Юнайтед или проклетият Юнайтед, как е по-правилно? The Damned United. Така е. Въпрос на как да кажа, въпрос на интерпретация. Абсолютно. The Damned United, гледайте го, няма да съжалявате, гарантирам ви, това ще бъдат едни от добре вложените 90 или там 100 минути, колкото е филма, които... Изключително добър филм. Да, но да продължим с историята. Продължаваме с историята. Това, което отбора пристига, мръсния Лийдс Юнайтед постига при Дон Реви, са 2 шампионски титли, една FA Cup, една купа на лигата. Купата на лигата при Дон Реви ли беше? Или преди това, не мога да се сета. Както и да ще се поправя в следващия епизод, не са кой знае колко отличията на Лийдс Юнайтед, но не са малко. 2 шампионски титли на първа дивизия, FA Cup, финал за Купата на европейските шампиони, финал за Купата на УЕФА. Като финала за Купата на европейските шампиони срещу Байер Мюнхен е един от най-скандалните мачове в историята, приятели, с невероятна съдийска тесла от арменския съдия, който дори не мога да му произнеса името, който буквално подарява Купата на Байер Мюнхен. Купата на Байер Мюнхен, да. Лийдс спечели 2 пъти Купата на панаирните градове. Това е предшественика на Купата на УЕФА. Да. Така че има 2 спечелени отличия. Има един загубен финал. Има загубен финал за Шампионската лига. Тогава Кеш, Купата на европейските шампиони. Така че по времето на Дон Реви се случват много неща. Отбора играе много здраво и Лийдс, стадиона на Лийдс се превръща в едно от най-нежеланите места за гостуване. Както е и сега, до ден днешен. Абсолютно. Ще претупам малко историята, като ще спомена, че от тогава и може би трите най-яростни врага на Лийдс Юнайтед като футболни отбори и съответно като фенове са отборите на Манчестър Юнайтед, Челси и Милуол. Момчи, допълни, ако има още някой, който наистина е сериозен враг. Сега, сериозен враг, аз по принцип избягвам да влизам в тази материя на врагове, агресия. Да кажем на терена и по време на матча. След матча не сме врагове. След въпросния финал за Купата на европейските шампиони срещу Байер Мюнхен. Байер Мюнхен е доста така неприятен като отбор за феновете на Лийдс. Лично за мен самият не е. Но все пак историята е за това, за да се помни. Така че това е едно от нещата. Галатасарай също, нали, след трагичните събития. И до там ще стигнем, да. През по-новата история. Не мисля, че има някой друг, който трябва да упоменаваме като голям враг на Лийдс Юнайтед. Ливърпул, може би заради близостта на градовете. Манчестър Юнайтед по исторически причини също. Да, две изречения ще споменем ли все пак за войната на розите, бялата срещу червената роза, Ланкашир срещу Йоркшир? Искаш и ти да кажеш буквално 3 Не, може би ти по-скоро. Исторически обоснованото футболно съперничество е между двете области, които са съперници в в борбата за короната и така. Ето са области, които хората не се обичат. Така и това е, ако не се лъжи, от средновековието. Управиме, ако греша, но има такъв конфликт в тези области в Британия и оттам може би вече на по-късен етап враждата между футболните отбори. Абсолютно. И в годините, особено преди идването на Алекс Фъргюсън, е било доста по-равностойно. Разбира се, след неговото идване и застъпване на чело на Лийдс Юнайтед, всички знаем за доминацията на чело на Манчестър Юнайтед, извинявам се. Започва доминацията на червените дяволи, но тя започва отново с Лийдс, защото какво се случва, за да станат Манчестър Юнайтед първия шампион във Висшата лига? Купуват си един почти никому неизвестен френски футболист на име Ерик Кантона. Не бих казал, че беше никому неизвестен, но... Не беше Ерик Кантона, не беше този Ерик Кантона. Все пак беше познато лице, идвайки в Лийдс. Той така доста спомогна и за титлата на Лийдс като последен шампион. Ще да си позволя да те прекъсна, за да се върнем на Дон Реви. Добре. Така, тези всичките неща, които с Момчи споделихме, това случват само за 12-13 години, които Дон Реви е мениджър на Лийдс. Отбор, който преди това не е ставал шампион, не е печелил от кой знае какви отличия. В тези 10 години буквално възхода на Лийдс е видим и започват все по-добри футболисти да се привличат. Има легендарни футболисти, които дори от Лийдс са отивали в чужбина, като Джон Чарлз,
който отива в Ювентус и е на топ 10 футболиста на Ювентус за всички времена по клуб. Джак Чарлтън и така нататък. Вече споменахме и Норман Хънтър, и Питър Уоримър. Въобще е легендарен футболист. За това време от историята, може би Валю Иванов може да ни Валю със сигурност ще каже. В следващите епизоди, защото той може да разкаже много за тия времена, защото той е имал възможността да срещне на живо някои от тия легенди и величия, бих казал, на Лийдс. Да, и какво става с Лийдс Юнайтед? Печелят 73-74, ако не се лъжа, втората си титла. И тогава Дон Реви, заради успехите с Лийдс, е назначен за менеджер на английския национален отбор. Да. Което обаче води до привличането на легендарния менеджер Брайан Клъв в Лийдс, който се задържа цели 44 дни на кормилото. Причината е, че играчите не го харесват, той иска да ги промени. И другата причина е, че преди да дойде в Лийдс, той е най-яростният критик на тактиката и нещата, които Дон Реви. Да, и мисля, че точно във връзка с това 44-дневно управление него се появява и въпросния филм The Damned United. Точно така. В този филм може да видите точно тази смяна, идващия от Дарби Каунти, който също е свиреп враг на Лийдс, особено и в последните години имаше случки. Но за Дарби ще говорим друг път. Така се стига до напускането на Дон Реви и след това има няколко менеджера, които не успяват кой знае какво да постигнат. И всъщност следващата значима ера дори се изпада в долната дивизия, момче. Да. 82 година. Да. И 89-та година с начело на отбора застава легендарния менеджер Хауърд Уилкинсън, който успява след влизането на Лийдс в първа дивизия да завършат като новак четвърти и следващия шампион 91-92, това го казахме с теб, с Ерик Кантона, с Гордън Страхан, Гари Макалистър, Ли Чапман, Тони Дориго, Мел Стърланд, Джон Лукич, който е юноша на клуба също по точно така, с Гари Спид, легенда английска, уелска всъщност. Уелска. Да. Може би ще изпуснем много. Да не се фокусираме, но идеята е, че Лийдс стават шампиони с Хауърд Уилкинсън. И следващия сезон следва трансфер на Ерик Кантона в Ман Юнайтед, които стават шампиони на така наречената Висша лига. И Лийдс продължават своето представяне във Висшата лига до момента, до който Хауърд Уилкинсън не е освободен заради слаби резултати. Това се случва 96-та година, когато на кормилото на отбора застава Джордж Греъм. Джордж Греъм след това напуска в посока Тотнъм и тук е следващия за мен славен период. Може би, ако трябва да степенуваме, Реви, Уилкинсън. И след това е почти никому неизвестния, като треньор говоря, като футболист, легенда на Арсенал, ако не се лъжа. Мисля, че току-що беше завършил той беше помощник кариерата си на футболист. Дейвид О'Лиари, който Дейвид О'Лиари след това с бебетата на О'Лиари, 4 поредни сезона, топ 5, Шампионска лига, изхвърляне в групите на отбори като Барселона, мачове на Бернабеу, мачове на Камп Ноу, мачове на Сан Сиро, всичките ти отбори идват в Англия, победа срещу Милан в 96-та минута с легендарен гол на Ли Бойър. Тогава футболистите, които са в клуба, аз ще изброя няколко, ти допълнително пропускам. Джонатан Утгейт, Ли Бойър, Оливие Дакур, Дейвид Бати, Марк Видука, Алан Смит, Роби Фауър, Роби Кин, Майкъл Бриджис, Гари Кели, Иан Харт, Найджел Мартин, точно така. Страхотни футболисти. Рио Фърдинанд. Страхотен отбор. Рио Фърдинанд, той вече се появи, може би, към последните години преди старта на финансовата криза, но Рио Фърдинанд беше най-скъпия трансфер на защитник в света, 27,5 милиона паунда. Когато Манчестър 2002-2003, там някъде. Там, И останалото феновете на Ман Юнайтед знаят най-добре кой беше за тях Рио Фърдинанд. Най-интересното е, че ние постоянно захранваме Манчестър Юнайтед с такива футболисти, които последствие се превръщат в техни големи звезди, нали, Кантона, Рио Фърдинанд. Алан Смит не можа да се превърне в тяхна голяма звезда, но имаше голям интерес, ако си спомняш преди години,
След първата година на Марсело Биелса имаше голям интерес към Калвин Филипс, но в крайна сметка Калвин Филипс отказа с аргумента: аз съм роден в Лийдс, не мога да предам Лийдс, не мога да играя за Ман Юнайтед. Наистина има хора, за които не само футболисти, и за феновете на Лийдс е религия да си фен на Лийдс, и самия Калвин Филипс е голям любимец на публиката на Лийдс. Ако беше отишъл в Манчестър Юнайтед, щеше буквално Което е хубаво, защото в днешно време все още има тая емоция у самите футболисти, при все, че са професионалисти, при все, че играят за пари, при все, че искат да играят в така водещи клубове, за да могат да развият себе си като футболисти, като кариери, но има го това мъничко нещо, което може би в някакви моменти ги възпира, и точно тия вражди, нали, сега няма да споменавам Реал, Барселона, нали, има там трансфери, както и от Лийдс в Манчестър Юнайтед. Алан Смит, към момента все още феновете на Лийдс недоумяват защо Алан Смит в крайна сметка се озова в Манчестър Юнайтед по това време, но в крайна сметка този трансфер целеше да подпомогне финансовото състояние. Сега ще говорим за финансовото състояние, но забравихме един юноша на Лийдс, който се превърна в един от играчите с най-много мачове в Висшата лига. Играч, който направи дебюта си на 15 и вкара първия си гол на 16 срещу Челси. Сеща се за кой говоря? Джеймс Милнър. Джеймс Милнър, да, абсолютно. Легенда. Абсолютна легенда в английския футбол. Абсолютно. Защото той направи изключително стабилни кариери и в Манчестър Сити, и в Ливърпул. И в Нюкасъл, и в Вила, навсякъде. И в Вила също така, и да. Въобще навсякъде, където се появеше. И да не забравяме, че преди година или две той беше човека, макар и на 36 години вече, който, или на 34, не може да бъркам, който покри пръв всички медицински тестове и физически тестове. Абсолютно. Невероятен атлет, така че, приятели, това е само част от легендата за Лийдс Юнайтед. Какво става обаче накрая, вече в последната година на Дейвид Олиери? Харчат се 100 милиона паунда за трансфери, купуват се играчи за много пари, купи се Майкъл Джонсън от Манчестър Сити, Сет Джонсън от Дарби Каунти, Роби Фауър, Роби Кин. Купиха се много звезди, които обаче в крайна сметка Лийдс два пъти подред, един път в последния кръг буквално загуби място в Шампионската лига. Да. И реално тия пари не можеше да се връщат. И се започна една разпродажба. Първия, който изгоря, беше Рио Фърдинанд. И това беше причината Дейвид Олиери. Всъщност и Джонатан Утгейт беше продаден. На Реал Мадрид. Да, на Реал Мадрид. Специално заради несъгласието си с борда, Дейвид Олиери напусна Лийдс и след това следват една плеяда менеджери, които буквално доведоха до катастрофата след 2 сезона. Тери Венебълс, Питър Рид, с който също се случиха най-неприятните неща. Да. И в края на 2003 година, реално в средата на 2003 година, 2003-2004, извинявам се, Лийдс Юнайтед изпада в Чемпионшип. След което обаче следващия сезон накосъм да се върне обратно, не успява. След това е може би най-мрачната страница в историята на клуба. Близо до фалита е. Стига се до изпадане в Лига 1, взимане на 15 или 10 точки на старта, т.е. Лийдс стартира 24-ти в Лига 1 с минус 15 точки. Да. И въпреки всичко стигна до плейоф. Да, с менеджери Денис Лайс и Густаво Поет. Да. Които реално наследяват менеджери като Кевин Блекуел, който беше в този период и финала на Уембли срещу Уотфорд, с който Уотфорд Лийдс играе тази вечер. Но, long story short, нали, както се казва, накратко, Лийдс си плаща цената в Лига 1, губи финал с Донкастър, губи полуфинал с Милуол, на третата година влиза като втори. Като втори. И следват едни сезони в Чемпионшип. Между другото, епичен матч срещу Бристол Ровърс в последния кръг. 1-0 с червен картон. В който Бристол Ровърс поведоха с 1-0. Да. Мисля, че някой от Лийдс беше изгонен, вече не си спомням името, но с 2 гола на Джермейн Бекфорд. Лийдс обръща матча на Еланд Роуд и буквално след матча, аз си спомням, този матч беше излъчван по телевизията тогава, дори в България. Да, беше. И всички нахуха на терена и празнуваха, макар и завръщането на Лийдс в Чемпионшип преди 2010 година беше това.
2010-2011. менеджер Сам Грейсън. Саймън Грейсън. Саймън Грейсън. Който Саймън Грейсън е един от любимците на Лийдс и на феновете заради матчът на Олд Трафорд, който е легендарен, в който третодивизионният тогава Лийдс излиза на Олд Трафорд срещу Руни, Бербатов и компания. Срещу абсолютно всички. Абсолютно всички звезди на Манчестър Юнайтед и матчът завършва 0-1 с невероятен гол на Бекфорд по най-техничния и приятен начин за феновете на Лийдс. Успя да плъзне топката зад вратаря на Ман Юнайтед. И след това с Руни, Гикс, Коулс, Бербатов, Ман Юнайтед не успяха за цял матч да върнат гола срещу дивизионния Лийдс. Това може би е най-сладката победа в съперничеството между двата отбора заради делящите ги две дивизии. Тогава Ман Юнайтед бяха и заради съперничеството, и заради делящите ги две дивизии, и заради това, че Манчестър Юнайтед все пак към онзи момент беше в върховата си позиция и беше уникално. Последните 3 изречения ще стигнем до там. Следва една посредственост. Стигаме към края на нашия първи подкаст и първи епизод, приятели, но следва една шокираща посредственост в Чемпионшип. 15, 14, 13, 17, 15, 14, 13. Менеджера на клуба са титани от сорта на никому неизвестния Дейвид Хокадей, Дарко Миланич, който беше взет от Масимо Челино. От Масимо Челино, от славния отбор на Форест Грин. Да, в конференцията. Да. Ще се спрем за по-новата история в детайли в следващите епизоди, но какво се случва? Случва се постоянно, може би Саймън Грейсън беше бързо уволнен, след това Увери Ослер имаше, Пол Хекинг Ботъм, ако щеш, Стив Еванс, Томас Кристенсен. Гари Монк, Томас Кристенсен. Кристиансен, да. Така че, приятели, всичко се свежда в новата история, нали, с доидването на небезизвестния Ел Локо, Марсело Биелса. Останалото, дори да сте от по-младите фенове, го помните, страхотния първи сезон във Висшата лига, 9-то място, втория сезон спасяване в последния кръг с вече уволнения Биелса на него място Джеси Марш и в третия сезон изпадане на Лийдс, като изпадането се случи не и без нарушаването на правилата от Лестър, Евертън и Нотингъм Форест, които също завършиха 18, 17 и 16 и честният отбор на Лийдс Юнайтед, който си спазва правилата, за съжаление изпадна. Може би така е трябвало да стане, Юли. В крайна сметка аз вярвам, че Даниел Фарки е правилният избор в момента за Лийдс Юнайтед, води отбора в правилната посока. Силно се надявам, че след само няколко седмици тази правилна посока и целта ще е достигната. Ако пък не дай си Боже стане нещо, нали, така че не се озовем във Висшата лига още в този сезон, вярвам, че най-малкото в следващия ще бъдем там. Както с Биелса стана, защото не успя първия сезон, успя в Биелса. Да, но Биелса направи грешки в първия си сезон, може би взе си уроците от първия сезон и в втория сезон на практика ни направи почти недостижими. Въпреки че там имаше, нали, критиците казваха, че прекъсването на сезона е повлияло добре на отбора, за да може да се възстановят играчите и така нататък. Но в крайна сметка Марсело Биелса ни доведе обратно до там, където ни е мястото. И за мен той лично ще остане една от легендарните личности в клуба. Той е един от любимците въобще в град Лийдс. Включително, нали, когато беше уволнен, нали, няма да навлизам в повече детайли и в лични мнения, но когато беше уволнен, феновете се събраха пред къщата му, молейки го да остане. Нали, имаше така апели към ръководството на клуба той да остане. Аз лично вярвам, че ако той беше останал, Лийдс ще се спаси. Така или иначе, можеше той да се тръгне по един достоен начин от отбора. И е факт, нали, понеже наскоро четох една книга, написана от Фил Хейс за It was beautiful, ли как беше? Да, точно тази книга. Препоръчваме на всички футболни фенове, между другото, да вникнат малко в тая магия, наречена Марсело Биелса. Просто той е отбора на Лийдс е мястото, в което той се задържа най-дълго в кариерата си. На практика. Феноменален. 4 сезона. Почти 4 сезона.
И да му благодарим за Абсолютно. страхотните игри, които станахме свидетели Да. на победа като гост на Манчестър Сити, цяло второ полувреме с 10 човека с Да, гол в с 90-та два удара минута. във вратата, победа. Буквално, но Срещу това Манчестър беше, Сити това беше с ефективност. 10 Да, човека. Не е много лесно. 100% ефективност. Разбира се, 9-то място в първия сезон, разгромни победи срещу някои от отборите, Да. страхотни мачове, така че Ел Локо, И страхотна резултатност абсолютно. в неговите мачове. Благодарим ти за всичко. И останалото, приятели, вече знаете, миналия сезон Лийдс изпада, този сезон Даниел Фарке, менеджер на месеца, 2 поредни месеца през новата година, футболисти Илия Груев, говорихме и за ключовите играчи, ще говорим и в следващите епизоди за Патрик Бамфорд и за Съмървил и за невероятния Жоржиньо Ротер, който е на път да постави буквално рекорд по асистенции в Чемпионшип. Той рекордната покупка в историята на Лийдс от Хофенхайм за 30 и няколко, близо 35 милиона евро. Така че има какво да се говори за Лийдс. Аз това, което обаче искам да ви кажа сега е, че надявам се с Момчил на 27 април да празнуваме заедно с вас в Пловдив и да направим едно наистина запомнящо се събиране на феновете на Лийдс. Това, което искам да кажа за финал, всъщност е, че за мен бе чест и привилегия да бъда в първия епизод на подкаста на Лийдс и да благодаря на Момчил за това, че е ден, че дава от времето си, от усилията си да бъде председател на фен клуба на Лийдс в България и се надявам много скоро да приветстваме теб, който гледаш това видео като част от редиците ни и разбира се с 2 изречения давам думата на Момчил, който да завърши първия Leeds United подкаст в България. Аз също съм благодарен на теб, че бях в твоята компания. В твоята компания винаги е така емоционално, забавно, интересно. Също за мен беше чест и привилегия да бъда част от този първи епизод на подкаста на фен клуба на Leeds United в България. Надявам се, че това ще е старта на на една много дълга поредица от такива епизоди, интересни. Аз имах лично притеснение преди старта, че може би няма да успеем чак толкова много теми да покрием, но сега осъзнавам колко още много имаме да си говорим и колко още много интересни епизоди и с колко много интересни хора можем да ви срещнем. Така че очакваме ви на 27 април в Пловдив, в Каса де Куба. Информация за събитието във Facebook страницата, още веднъж Leeds United Official Supporters Club България. И завършваме с така наречения Leeds салют към всички вас. Това е нашия поздрав за вас. И да благодарим на Box Studio. Абсолютно. Нашите приятели, които реализираха този запис и това предаване. Благодарим за прекрасната атмосфера и разбира се ще оставим в описанието на нашото видео и информация за Box Studio, където наистина може да намерите истински професионалисти, които се погрижат за заснемането на вашите бъдещи видеа и клипове и от каквото имате нужда. Благодарим Box Studio и до нови срещи!